Какво знаете за Клеопатра? Или по-точно някой от вас знае ли нещо по-подробно за Клеопатра? Спрете този видеоклип и долу в коментарите споделете наистина какво знаете за Клеопатра. Ако не знаете нищо, то тогава този видеоклип е за вас. Днес в този видеоклип, приятели, ще научите много интересни неща за Клеопатра, които съм сигурен, че преди това не сте знаели. Здравейте, приятели, аз съм Айхани Инфая. Вече може да подкрепите моят канал с супер благодарности. Долу под клипа ще намерите бутона благодаря. Натискайки върху него, вие ще можете да подкрепите моят канал. Бих ви бил благодарен. А накрая на видеоклипа, ако сметнете, че този видеоклип ви е бил интересен, забавен и образователен, бих се радвал на един лайк, един коментар и защо пък не едно споделяне в социалните мрежи. По този начин помагайте на мен и на моят канал да расте и да се развива. Нека да спрем до тук и да започнем видеоклипа. Желая ви приятно гледане, приятели! Клеопатра е една от най-известните владетели на Египет и нейното царуване е било легендарно, а след смъртта си кралицата оставила след себе си много тайни и артефакти. Един от тях е намерен съвсем наскоро и изглежда, че той може да промени цялата история. Нека да я видим. Миналата есен израелски археолози са направили разкопки в национален парк в окръга на Йерусалим. Изведнъж те са се натъкнали на интересен артефакт – аметистов печат на около 2000 години, украсен с изображение на библейско дърво, от плодовете на което, според легендата, балсамът и парфюмът са направени за известната царица Клеопатра. Очевидно, артефактът може да принадлежи на самата Клеопатра. Върху него учените са открили гравиран печат, изобразяващ растение, което е вид райска ябълка в древността. Било изключително скъпо, използвано за направата на тамян. Някои учени вярват, че сортът райска ябълка, изобразен върху артефакта, често е бил даван на Клеопатра. След като са направили специален балсам за кралицата, който е променил външният вид на Клеопатра и я е правила по-красива и визуално по-млада. Артефактът може да промени цялата история, защото ако можем да намерим този сорт или поне изкуствено да го култивираме, тогава учените ще могат да създадат лекарство за подмладяване. Какво ще повлияе на бъдещата история на Земята, въпреки че много учени смятат, че видът храна от артефакта вече е изчезнал, така че остава надеждата само за култивиране. Друг, не по-малко интересен факт също може да промени цялата история. По-точно не е артефакт, а цял обект, защото говорим за гробницата на Клеопатра. Всъщност досега никой не е знаел със сигурност къде е погребана легендарната царица и гроба й никога не е открит, което е удивително, защото учените са успели да намерят гробове дори на фараоните, които са починали много преди Клеопатра. Във всеки случай вече има сериозен напредък в случая с Клеопатра и учените може скоро да направят грандиозни открития. През 2020 година международен екип от археолози по предварителни данни от проучването на затворена гробница в древен египетски град, в гробницата са открити две позлатени мумии. Нито една от тях не е можело да принадлежи на кралицата Клеопатра. Първо, това се посочва от факта, че по време на разкопките на мястото е намерена глава на статуя, изобразяваща Клеопатра. На второ място, мумията първоначално е била покрита с златни листа, който показва много висок социален статус на погребаната. Трето, една от мумиите е гравирана с златно покритие с образа на скарабей, символ на царската власт, който е бил използван от владетелите на Египет. Накрая, предполагаемите останки от предците на Клеопатра вече са намерени там. Като цяло много фактори показват, че мумията на кралицата най-накрая е намерена. Ако това е вярно, тогава скоро ще можем да научим още повече за Клеопатра. Например, ще можем да разберем как всъщност е починала, понеже учените все още спорят за това. Или ще можем да разберем как точно е изглеждала Клеопатра през живота си. Като цяло животът на Клеопатра е бил много необичаен, мистериозен и интересен. Останете с мен до края на видеоклипа, за да научите за най-мистичните и плашещи подробности за живота на най-известният владетел на Египет. Вероятно е, че ако това, което археолозите са намерили в този регион, наистина се окаже мумията на Клеопатра, тогава учените ще могат да установят точната причина за смъртта на кралицата. Както казах, всъщност никой не знае как точно е починала Клеопатра, но има известна версия, че именно тя се слага край на живота си. Клеопатра е направила това, за да не стане затворник на Октавиан, след като Египет е бил завладян от Рим. Според най-разпространените версии, Клеопатра се е самоубила с помощта на отровни змии. Вероятно нейните прислужници са донесли кошница с смокини, където сред тях се е намирала отровна змия,
която е охапала кралицата, но има и друга версия. Клеопатра е взела обичайна отрова и сама си я сложила край на живота си. Други хора пък твърдят, че смъртта на Клеопатра не е свързана с отровните змии, а от смес, който тя сама си е направила от опиум и други растения, понеже подобна смес може да сложи край на живота на всеки човек в рамките на няколко часа, без болки и без промяна на външният вид. И както знаете, Клеопатра се е грижила за външният си вид. Така или иначе, смъртта на Клеопатра остава мистерия и загадка до ден днешен. Фактът, че Клеопатра е била красива, е известен на всички. Това се показва и във филмите. Ние знаем образа на кралицата, широко популярен е. Широко популярно е, че Клеопатра е била толкова красива, че даже мъжете са били готови да се сбогуват с живота си само за една нощ с нея. Това всичко звучи страхотно, но както се оказва, това не е съвсем вярно. Може би Клеопатра наистина е слагала край на животите на своите любовници през нощта, но фактът, че е била неописуема красива, е съмнителен. Преди няколко години учените са изследвали монета на 2000 години, намерена през 2007 година, която изобразява лицето на Клеопатра в профил и няколко други находки с изображение на кралицата. И тогава се разбрали, че Клеопатра е изобразена като съвсем обикновена жена, която очевидно не е достигала стандарта на красота. Тя е била ниска с надормено тегло и е имала дълъг и широк нос, големи очи и тесни устни. Въпреки това, тя е очаровала буквално всички, но всичко е заради острият ум на Клеопатра. Тя е описвана като невероятна умна и талантлива жена с убедителна реч, в уверен глас и широки познания по астрономия, философия, математика, лингвистика. Клеопатра, между другото, е знаела от 7 до 10 чужди езика, така че в двора й е нямало нужда от преводачи и е изненадващо, че на такава умна жена са се възхищавали всички наоколо. Клеопатра е била не само умна, но и иновативна. Тя е имала огромно влияние върху козметиката от своето време и дори днес, в наши дни, съвременните жени използват нейните методи за грижа. Поне косвено. Една от най-известните черти на Клеопатра са били нейните изразителни черни стрели на очите й. Кралицата ги е рисувала не само за красота. Те са се състояли от специално вещество, което й е помагало в борбата с очните инфекции. Такива по това време не са били рядкост сред египетското население. В допълнение, стрелките са минимизирали ефектите от яркото египетско слънце. Клеопатра като цяло е имала доста широки познания по химия. Тя е била много добре запозната с много вещества. Например, тя е знаела, че медът има антибактериални свойства, така че тя винаги е носила на лицето си подобен крем, така че кожата постоянно да е мека и чиста. Клеопатра си е чистила лицето с розова вода. Интересното е, че до ден днешен тази съставка е част от повечето тоници и почистващи препарати, наред с други неща. Клеопатра е била добре запозната с парфюмерията. Тя е вярвала в силата на аромата, не само като козметичен продукт, но и като инструмент за политическо убеждение. Според легендата, Клеопатра заляла платната на своят кораб преди да отиде на първата си среща с Марк Антоний, за да се увери, че той е помирисал преди да я види. Клеопатра е разбирала толкова добре химията на алхимията и ароматите, че дори е притежавала фабрика за парфюми, което говори много, понеже с нейният статус тя не отговаря за стреса и просто това говори много. Имайки предвид нейният статус, тя просто е нареждала на поданиците си да получат всякакъв вкус и самата тя е обичала да създава нови аромати, които да й помагат както в ежедневието, така и в преговорите. Смята се, че Клеопатра дори е записала рецептите на своите характерни парфюми, но книгата е била изгубена или изгорена при пожар в Александрийската библиотека. Руините на фабриката за парфюми на Клеопатра се намират на Мъртво море, близо до град Ейн Геди. Статиите служат като доказателство, че фабриката е действала и като спа салон. Някои от интериорните елементи са подобни на тези, които могат да се видят в съвременните салони за красота. Брак и отстраняване. Клеопатра произхожда от македонската династия Птолемеите. Членовете на кралската династия много са ценили чистотата на своят род и на практика не са позволявали да се женят за хора от други семейства. С други думи, Птолемеите са норма за кръвосмешение. Много от предците на Клеопатра са били партньори с братовчеди или сестри и е вероятно собствените родители да са били брат и сестра. Между другото, историците смятат, че кръвосмешението може да е една от причините, поради които външният вид на Клеопатра
Клеопатра всъщност не е бил най-елегантният. В съответствие с този обичай, Клеопатра също не е станала изключение по отношение на кръвосмешението след смъртта на Птолемей VII, на бащата. Клеопатра е израснала, управлявайки Египет с по-малкият си брат, но в борбата за власт те не са могли да се разберат. Братът е изгонил сестра си от Египет и Клеопатра е отишла в Рим, където е привлякла подкрепата на Юлий Цезар и също е влязла в съюз с него, след което римляните са наклули в Александрия. Клеопатра стъпка по стъпка е започнала да елиминира своите конкуренти. След войната Клеопатра се омъжила за Птолемей XIV, но се предполага, че той също е бил убит от Клеопатра, когато тя се опитвала да направи сина си свой съуправител. Като цяло Клеопатра е била не само умна, но е била и доста твърд владетел. Богиня. Освен това, Клеопатра е била богиня, и то в буквален смисъл. И въпросът не е, че нейните поданици са се отнасяли с нея като с богиня, а самата тя се е провъзгласила за божество. Пише това известен древногръцки писател и философ Плутарх. Клеопатра е била божествено проявление на Изида, богиня на идеалното женско майчинство. Клеопатра е нарекла себе си новата Изида и е споделила на поданиците си, че е въплъщение на Изида на земята и превъплъщение на богиня. Плутарх е писал, че на обществените места тя често се е появявала в свещените одежди на Изида. В това тя е била подкрепана от Марк Антоний, римски политик, командир и любовник на Клеопатра. Той е заявил, че е въплъщение на Озирис на земята. Има смисъл, понеже Озирис е съпруг на Изида и цар на подземния свят. Като цяло Клеопатра е била отдадена не само на Изида. Учените смятат, че тя е пробвала образите на различните богини. Разходи и залози. Клеопатра е имала не само божествени образи, но и божествено харчене, в смисъл, че тя прахосвала пари невероятно бързо и активно. Клеопатра лесно е губила огромни суми по своите капризи. Тя е можела да премине колосална сума на едно заседание. Известен е един интересен епизод с участието на същият Марк Антоний. Според легендата, Клеопатра веднъж е спорила с него, че може да похарчи 10 милиона сестерци за храна. Според учените това са между 10 и 20 милиона долара днешни пари. Те са се обзаложили и Клеопатра е поискала скромна порция и са й донесли чаша оцет. След това тя е свалила една от обиците, извадила е много скъпа перла от тях и я е хвърлила в оцета, гледайки как се разтваря. След това е изпила чашата с оцет, доказвайки по този начин, че ще направи всичко, за да спечели залога. Съвременните учени са били скептични относно тази история дълго време, но след това са провели експеримент, извадили са оцет и са поставили перла. Накратко, направили са това, което е направила Клеопатра и се е оказало, че оцета наистина разтваря перлата, но най-вероятно ще отнеме повече дни. Сигурен съм, че повечето неща не сте ги знаели. Или поне ако сте знаели, то долу в коментарите споделете точно коя част, кой факт сте знали за Клеопатра. Видеоклипа хареса ли ви, приятели? Какво е вашето мнение за видеоклипа? Предполагам, че знаете, отговарям на всеки един коментар. Така че не се срамувайте да коментирате видеоклипа. За мен това е удоволствие да отговарям на вашите коментари. Както ви споделих в началото на видеоклипа, вие може да подкрепите моят канал с супер благодарности. Бих ви бил благодарен от цялото сърце. Очаквайте съвсем скоро много нови интересни видеоклипове. И преди да си кажем чао, искам да споделя с вас, че това е моят плейлист с всички интересни качени видеоклипове от мен в YouTube, а това е моят постоянно качен видеоклип в YouTube. Много интересен, натискайте и се наслаждавайте. Чао, приятели! И до скоро!